И така, какво ста хора? Добре дошли в днешния туториал. Днеска ще направим един туториал, в който туториал ще е за ферма за цветя, джупер за цветя. За да го направите, ще са ви нужни тези блокове, билдинг блокове, 18 стон билдинг блокове, 18 пистона, 18 редстоун, 6 хопъра, 4 обзървъра, 2 ноутблока, диспенсър, чест и боунмил. Боунмил аз съм оставил един стак. Може да слагате още и още. Така, след това ще ви трябва малко, сега ще ви кажа колко ще ви трябва. Ще ви е нужно 11 блокчета на 12. Както искате 12 на 11 или 11 на 12. Ето правим 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. И в тази посока още 11, за да стане 11 на 12. 12 на там и 11 на там. Това борим от първото блокче. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11. И сега борим 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. И разкопаваме го. След това си взимате билдинг блоковете и запълвате цялото място. Ето така са блокове. Ето. След това на страната, която е 11 блокчета, чупите 9 блокчета. То по-скоро на двете страни. Ето така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ето, да има просто която е страната на 11 блокчета, оставяте просто това първото блокче да е с грас блокче и го правите същото от едната страна тук. Правите така. Така, ето. И оставяте едно блокче. Така. След това на тези, които блокове сте ги махнали, слагате пистани, които са нормални пистани, не са стики. Пистани. Така. След това си взимате редстоуна. Така правите. И правите това също от другата страна. Така. След това слагате ноутблоковете тук. Следователно и тук. След това си слагате обзървърите, които гледат към ноутблоковете. И след това чупите едната страна. От едната страна чупите само. Една страна е така. Ето. Така. Чупите. След това идвате в центъра. И от това блокче борите 5. Ето. 1, 2, 3, 4, 5. След като сте преборили, чупите това блокче и чупите 2. Слагате диспенсър и слагате после отгоре грас блокче. И след това срещу блокчето, връщате се и трябва да си изкопаете едно местенце, където да можете да отидете до диспенсъра. Ето, аз отивам. След това, като сте изкопали, копаете ето така. Копаете тук 2 блокчета, после още едно. След това копаете и така навътре. След това чупите тези 2 долу. След това, като сте изкопали малката местенце, слагате един обзорвър, който гледа на така и един обзорвър, който гледа срещу него. После можете да запълните това местенце тук. Ето.
То не ви нуждае, няма да ви е повече нужно. След това взимате си честа и хопарите и излизате. Отгоре слагате честа и го пълните с бонмил. Той го влиза. И ето така вече си имате ферма за цветя. Ето, ако искате да се спрете, идвате тук и спирате. И си виждате, аз за колко не знам секунди, сега ще ви покажа какъв профит съм направил. Ето събирам. И аз съм направил 15 попита. Такива цветя, жълти, бели, такива и синички. Ето това и 1 стак и 9 сидове. Това е за около 5 секунди 6 и фермата може би ще е готова. И пичове, това беше фермата. Ето, направихме я. Показахме ви колко е готино. Ако искате, абонирайте се за канала. Всеки ден почти стримам в Twitch. Twitch ще оставя линк долу в описанието. Ще оставя и за другите социални мрежи линк. И ще се видим някой друг път. Ай, чао!